My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Най-доброто студио! За студио Рошко! За най-доброто студио! Айде! Хилядо се съпадение голямо. Бащата вчера толкова беше радостен, че няма кога къде аз знам, че най-голямото щастие, най-голямата радост е на майката и на бащата. Ай, майката така малко по-лко, аз срамъщива, ама бащата като че лема хрена фрикна. Защо? Ще тя кера? Защото си мъжко и той се рада. Ако беше женско, кой кара да нас писа? Но няма значение. Всяко дете е да от Бога. Няма случайни неща. Всяко дете, което Бог го е дал, виж, особено радостта е най-много на родителите. Радостта е на родителите. Защо ви показвам това? Защото това всичко е за Божията слава, но за тяхна радост също и наша радост. Ви толкова време се молихме аз. Толкова време се молихме. И затова, в знак на това, че се молихме толкова време, тя е подготвила там пастички. Трябва да се веде, дайка на мен. Алелуя! Абе, гледай какво красиво детенце, хапе! Уи! Може да си опърваме? Вижте, знаете, нали по-нататък, нали ще видим това нещо, че когато Христос навърши 8 дни, къде го закараха? В храма! Така че малкият Христос също го карат в храма, там където е Божия дух, Божието помазание, Божия дом. Така че ни го представяме тази сутрин и този обяд, нали, в ръцете на Святия Дух, за да може от тук нататък вече Святия Дух да го вземе така на ръце, както аз го взех на ръцете и да има грижи на Той. Защото от тук нататък вече родители, да, то ми е сили да почна, то ми ги препари на дъна. Но Божията ръка никога не спира. Божията ръка е винаги в детето. Ако Бог ви отвори сега духовните очи, да видите как носи на ръце. Как Святия Дух ти носи на ръце? Макар дали си на 10 години, 20 години, 50 години, Бог ви носи на ръце, както това малко детенце. Разберете това. Това е една голяма привилегия и благословение, което Бог изпрати Святия Дух. Той ти носи така на ръце, да не си удариш. Той ти носи така на ръце, защото той се радва. Ние сме негови. Както гледа майката и бащата, толкова много се радва, че не отделят поглед от детето. Така е и нашия Господ, който е създал небето и земята, който дойде като младенец, никога не отделя погледа си от нас. Така че нека да протегнем ръце, добре да се справим за малко, да протегнем ръце към този юнак, защото това е голямото благословение, това е голямата радост, това е голямата привилегия, която Бог създаде това хубаво и прекрасно творение. Защото Той е Творецът, а това е Творението. Татко Небесен, ето го малкият Христос е пред Тебе. Татко, това е за Твоята простава, но за наша радост, особено за родителите. Затова в знак на благодарност Божия, малкият Христос ни го представяме пред Твоя трон, пред Твоите ръце Божи, пред Твоите обятия. И от тук нататък, Святи Душе ти да имаш грижата върху Него. Ти да го пазиш, ти да го водиш. И твоята бащинска ръка винаги да бъде върху него. И аз те моля, Боже, за малкият Христо. Когато тръгне на градинките, Боже, той да бъде примерен в градинките. Той да бъде послушен Татко Небесен, а най-вече да бъде Господи, изпълнители на това, което ще кажат детските учители. Боже, когато тръгне на училище, Татко Небесен, аз те моля, той да бъде един добър отличник. И там директорът на училището да се зарадва за неговата мъдрост, защото знам, че ти всичко даваш според желанието на майката и бащата. Затова, Боже, ние когато се молиме, ти знаеш как и по какъв начин. И ние те молиме, Боже, ти да го пазиш от света, когато стане младеж. Боже, ти си казал в словото си, цитираме словото ти. Вие, младежи, победихте лукаве. И той като младеж, Боже, нека да привлича много младежи в Божия дом, защото
Може ли го представяме като Исус де представим в храма, така ли го представяме, като Исус привлече много хора за Бог Отец, така и малкият Христос да привлече сумати народ, младежи при Христос. Затова ни те молиме, Татко Небесен, за малкият Христос. Боже, благоставяй го и го опази. И Боже, нека да стане един добър служител. Да работи на Твоята вила. Защото Ти си казал, вилата е изобилна, работници малко. Ето го Твоят работник, който трябва да расте по Твоята благодат. Боже, когато стане вече по-голям, намери му подходяща приятелка Боже. Искам Той да стане един от най-добрите служители, има подходяща другарка Боже и да работят заедно на Божията вила. Какви са Твоите мисли, какви са плановете, Боже, не знам, но ние се молиме, Боже, тук в този момент, Той да расте, винаги да бъде здрав и да бъде за пример, Татко Небесен, и те моля, Святи Боже, всяка една негативна част в името на Исус Христос да се премахне това тяло. Искаме огнен обръч около това тяло, Боже, и да няма достъп тъмните сили на Той свят да го украшава. Защото, Святи Душе, ние го предаваме, но тук нататък вече Ти имаш грижата и в знак на благодарност всички казваме Амин. Всички казваме Амин. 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 Главно, Белачо Козарица. Мама нас представа, че си лъчо тялка. Зарим, прахасти си, ако църкова ке рекла прахасти. Прахасти си. Ам така те първо... Така не няма значение. Отрати ли да, амароси. Амароси, тялва ке рекла, амароси. Амароси. Така че, ако казва Амароси, той е част от тялото Христово. И той е един от, нали, мога да кажа и деца ли, ще стане служител, за да може да работи на Божията нива, но зависи от родителите. Мамо, дай един, дай един микрофон там да поставят, да поздравят, да кажат. Чепутли пророха. Бъдете благословени, честит Рождество Христово. Амин. Братя и сестри, знаете ни какво голямо изпитание имахме. Аз благодаря на Бога за това голямо изпитание, което ни даде. Станахме по-твърди във вярата. Учихме библейско. При нашия пастор, при апостол Ангел, те ни насърчаваха. Но нашия баща, пасторът, духовният баща, винаги даваше ни съвет как да застанем, да се молим. Благодаря на моя жив Бог, че ми даде дете. Аз обещах пред Бога, аз ще просветя детето си изцяло. Детето ми ще служи на нашия велик цар. Цялата слава да бъде за нашия велик Бог. Амин. Бъдете благословени. Амин. Айде, маме. Че е хвалител. И аз искам да благодаря на Бог, че ето дойде деня и часа да дойде да представя детето си пред Бог. И аз казах, Боже, Ти ми го даде, но ето това е за Тебе, Господи. Този живот е за Тебе, това дете е за Тебе, то не е за мене. Аз мога само да се грижа за него и да го управлявам в Божието пътище. И останалото Бог има грижата за него. Благославям Ви в името на Исус Христос, Бог да Ви даде това, което Вие искате и на първо място да търсите Неговото царство и Неговата правда. Амин. Абе, да ви кажа една тайна. Кото ми бюлетия, като една чукато личи. Търкава си спокойно. Пастори, ни го застим, за когато спи, ни го застимаме с Божни песни. Това, че така. Така че Господ го благославя. Заповядайте. А так, так. Да, айде. Айде. Чакай, бабите, не трябва да кажем нещо? Какво бабите моля? О! Но чакай, ти си им. Той ти е имени. Той ти е... Ай, кажи нещо. Ти си чули, кажи нещо, да? Да? Бог да благослови именика с цялото семейство. Амин. Амин. Така че нашите деца са наша радост. Това всичко за Божия да постава. Ари, баби, кой ще стане? Тя или тя? Ари, бабо. Да, за който да щупа. Ама речи не стам, няма проблема. Брати и сестри, искам първо да славя моя жив Бог,
защото всички знаете, че бебетата всяко едно дете дава Бога, но моето внуче е много изпросено. Той направо, как да ви кажа, нямам думи как да го кажа. Значи миналата година, 24 декември, 12 часа, дойдох тук да посрещна Божество Христово и всички поставате етка. Тя станала точно 12 без 10, когато дойде Рождество Христово. Тя стана и каза, искам да се моля за Ася, защото с онова Бог ми дойде в съня да се моля, защото Ася много плаче за бебе. Господи, благодаря ти. И точно 12 без 10 се молиха за нея за бебе миналата година на 24. И аз имах голямата вяра, защото каза, Господи, точно сега се молят за Ася. И аз вярвам на това Рождество, че ти ще ми даваш внуче. Благодаря на моя Бог, вярвайте, брати и сестри, когато искате със сърце и душа, че Бог е верен и дава. Амин. Благодаря на моя жив Бог. Амин. Вчера точно това, нали, по-мъченство. Тук ли сега? Няма. Няма значение. Дали? Точно за Рождество Христово се молеше и всичко беше наявен, Бог удари. И вчера така поставих и двамата Бог. Баба, заповядай. Честито Рождество на всички. Благославим ви в името на Исус да бъдем още по-изпълнати със Святия Дух. Амин. И аз мога да благодаря на Бога за моите деца. Дългоочаквано внуче, но дава от Бога. Благославим ви в името на Исус да бъдат те така в църквата и да бъдат един щит със славата на Бога. Благодаря на Бога за моето красиво и благословено семейство. Амин.